после ще се тръшка. Леле, како късите мини жупчета, който кръшка, после ще се тръшка. Оф, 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 мама, мама, оф, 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 хей! Оф, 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 мама, мама, оф, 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 хей! Който кръшка, после ще се тръшка. Леле, како късите мини жупчета, който кръшка, после ще се тръшка. Оф, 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 мама, мама, оф, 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 хей! Оф, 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 мама, мама, оф, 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 хей! Който кръшка, после ще се тръшка. Леле,